Интересен матч с много голове, но вие го загубихте. Къде точно беше причината да стане така? Еми, причината е, че трудно се събираме. Почна сезона, момчета почнаха да работят. Трудно се събираме, но това не е оправдание. Има футболисти в отбора. Трудно, много трудно. Много трудно създаваме положение, пък при нас всяка тяхна атака е гол. Просто отзади сме много зли. Това е основно за защитата? Да, определено защита е, играем много слабо отзад. Там е проблема. Отпред много трудно създаваме положение, отзад е супер лесно, пък противника си създава тяхни положения. Всяка ритната, фърлена топка е голва атака. Смяташ ли, че може да подобрите този компонент и в бъдеще да се окомплектовате допълнително? Ами, аз не смятам, че четвърти матч вече или пети, имам един хикс и 4 загуби. Смятам, че ако почнем да събираме, със сигурност ще дигнем малко повече нивото. Надявам се да събираме следващите матчове. Хубавото на турнира е, че на полусезон точки се разделят на две. И така пак може да се върнем в играта. Ако не се върнем, ще го доиграем сезона, така или иначе, каквото стане. Благодаря.